Добре дошли в седмица 5 на Искам успешен бизнес. Мини курс, който ще ви помогне в рамките на 6 седмици да разберете какво е нужно за стартирането на успешен бизнес. Целта на днешното видео е да разберете дали вашата бизнес идея има потенциал и дали продуктът или услугата ви е желана от клиентите. Т.е. как да проверим реалното търсене и готовността на пазара преди да инвестираме ресурси в изграждането на бизнес. Какво е валидиране? Валидирането е процесът на проверка дали вашият продукт или услуга имат реална стойност за пазара. То отговаря на 3 ключови въпроса. Клиентът разпознава ли проблема, който адресирате? Вижда ли вашето решение като адекватно и полезно? Готов ли е да плати за него? Най-голямата грешка е да инвестирате месеци в сайт, дизайн и реклама, без да сте сигурни, че някой действително иска това, което предлагате. Успешни примери за валидация са Dropbox. Вместо да изградят сложна система за облачно съхранение, те пускат 2-минутно видео, показващо как ще работи продуктът. Хиляди хора се записват в списъка с чакащи. Доказателство, че идеята има пазар. Запус. Основателят започва като качва снимки на обувки в интернет, които още не е имал. Когато клиентът направи поръчка, той отива и купува обувката от магазин. Т.е. валидира, че хората искат да пазаруват обувки онлайн. И един пример за лоша валидация. Google Glass. Огромен хайп, но без достатъчно тестове за нуждите на пазара. Потребителите не разпознават ясно проблема, който продуктът решава и съответно той не потръгва. Какви са методите за валидиране на практическо приложение на определен бизнес или задача? Първо, разговори с потенциални клиенти. Qualitative Validation. Изберете 5-10 души, които попадат в профила на вашия идеален клиент. Не приятели или семейство. Те няма да са обективни. Подгответе 5-7 конкретни въпроса. Кой е най-големият ви проблем, свързан с нещо си? Какво сте опитвали досега и защо не е сработило? Как изглежда идеалното решение за вас? Ако този проблем бъде решен, какво ще спечелите? Време, пари, спокойствие. Водете разговора като изследовател, а не като продавач. Вашата цел е да разберете, не да убедите хората. Записвайте ключови думи и изрази. Те ще са безценни за бъдещия ви маркетинг. Плюсовете на метода. Директен контакт, истинска обратна връзка, ефтино, бързо, изисква само време. Дава разбиране за емоционалния контекст на проблема. Минусите – малка извадка. Не може да се генерализира. Ако хората ви харесват лично, може да смекчат отговора си, т.е. да дадат фалшиво позитивен резултат. Рискове. Фалшиво позитивни рискове. Хората казват да, това е супер идея, но реално нямат намерение да платят. Или пък фалшиво негативни резултати. Хората твърдят, че това не работи, а всъщност извадката е неподходяща, т.е. не са вашите клиенти. Друг метод или втори метод, който може да се използва в комбинация с първи. Мини лендинг или пост с оферта. Lean тест. Създайте проста страница, може с безплатен инструмент като карта, Wix, някои от тези funnel builders, които имат free trial, или Facebook, Instagram пост. Включете кратко описание на продукта или услугата, ясно решение на проблема и бутон с призив за действие. Запиши се, заяви интерес, вземи промокод и така нататък. Рекламирайте поста минимално, примерно с 100-200 лева в Facebook Ads, за да проверите реакцията извън кръга ви от познати. Плюсовете на този метод са, че дава количествени данни. Колко хора кликват, записват се или заявяват интерес. Бързо е, може да се направи в рамките на няколко дни. Позволява да тествате различни формулировки или така нареченото A/B тестинг.
Минусите са, че се нуждаете от малък бюджет за реклами и трябва да сте технически грамотни, за да създадете лендинг страницата или поста, както и рекламната кампания. Запиши се, бутонът не гарантира реална готовност за покупка. Рисковете са фалшиво позитивни. Много хора кликат, харесват, но не купуват, защото е безплатно или не е ангажиращо, или фалшиво негативни. Ако текстът или визията не са направени професионално с маркетинг, стратегия и визия, може да откажете хората, въпреки че продуктът има потенциал. Трети метод. Прототип. Изберете 3-5 души от целевата аудитория, създайте минимално работеща версия на продукта. Вместо готов курс, една демо сесия. Вместо софтуер, презентация или демо видео. Вместо пълен онлайн магазин, да речем PDF каталог с ръчна обработка на поръчките. Дайте възможност хората да платят или поне да заявят ясно интерес. Съберете обратна връзка. Какво работи, какво липсва, колко биха платили. Плюсовете на този тест са, че най-близо до реалността, която съществува за вашия продукт, е точно тази валидация. Показва готовността за покупка. Създава първи клиенти или фенове, помага за доизграждане на продукта чрез обратна връзка. Минусите са, че изисква повече подготовка и ресурс от другите методи, но пък за сметка на това ви дава по-вярна информация, така че си струва. Ако продуктът е твърде недоразвит, може да остави лошо впечатление, което ще навреди в последствие. Рисковете. Фалшиво позитивни резултати. Хората пробват безплатната версия, харесват я, но не са готови да платят, което ние се стремим да елиминираме с реален бутон купи и плащане. Фалшиво негативни резултати. Хората не откликват, защото прототипът е твърде суров, а реалният продукт впоследствие всъщност би им харесал. Така че тук е много важно да намерите златната среда или колко неготов е позволено да бъде готовият продукт, който ще продавате. Сега, интересен въпрос е как да намалим риска от грешни резултати. Тоест, как да получим по-добра валидация. Комбинираме методите. Ако едно и също послание се потвърди в разговори и в лендинг тест, имате по-голяма сигурност. Търсете реални действия, не думи. Харесване е различно от купуване. Най-силният валидатор е готовността да се плати или да се отдели време. Повтаряйте тестовете с различни аудитории. Ако едно съобщение работи само за познатите ви, валидирате приятелска група, а не пазара. С две думи, валидирането е наука и изкуство. То не гарантира 100% сигурност, но ви дава достатъчно данни, за да решите дали да продължите да завъртите посоката или да спрете на време. Истинските предприемачи не разчитат на късмет и на тестове, а на данни, числа. Затова е важно тестовете ви да са разработени професионално от маркетолог или от вас, но поне под инструкцията на маркетолог. Причината е проста. Валидиране не означава просто да пуснеш пост или анкета. То е цял процес, който следва определени правила и изискват доста задълбочен анализ в последствие. Какъв е рискът? Ако правите тестовете сами, много предприемачи се обезокуражават след първи тест, който не е дал резултат. Често причината е не в идеята, а в начина, по който е представена. Тук професионалният поглед е безценен, защото може да ви спести месеци, усилия и грешни изводи, както и пари. Какво прави маркетологът различно? Разработва правилната оферта. Текстът, визията и позиционирането на предложението трябва да са поднесени така, че клиентът да разбере стойността, която ще получи. Неправилно формулирана оферта може да доведе до фалшиво негативен резултат. Изглежда, че няма интерес, но проблемът е в представянето. Имала съм много такива случаи. Включително при мен са идвали клиенти, които са споделяли, че са виждали същата идея да работи успешно, след
като преди време те са я тествали и е показала негативни резултати. Маркетологът ще избере подходящия канал за тест. Facebook пост, лендинг страница, реклама с минимален бюджет или директен разговор с определена група потенциални клиенти. Той знае къде е най-вероятно да се появи реалния ви клиент също. Той ще определи бенчмарк стойности. Не е достатъчно да имате 10 клика или 100 човека рич. Важното е как се сравнявате с типичните стойности за вашата ниша. Маркетологът знае кое е добро, кое е под средното ниво. Друго нещо, което ще направи, е да анализира данните от тестове. Това е изключително важно. Брой кликове, CTR, click-through rate, конверсии, интереси на аудиторията, коментари. Това не са просто някакви сухи числа, а сигнали дали идеята ви има потенциал. И за начинаещ предприемач е доста трудно да разбере тези данни и да направи правилните заключения. Маркетологът дава още и насоки за следващите стъпки. Дали да оптимизирате офертата, да смените аудиторията, да изпробвате друг канал или да доразвиете продукта. В заключение можем да кажем, че валидирането е най-важната част от старта на един бизнес. Ако го направите правилно, ще знаете, че стъпвате на здрава основа. Ако го направите грешно, рискувате да отхвърлите добра идея или да се вкарате в развитие на продукт, който пазарът не иска и няма да купува. Кое е най-важното, което печелите от валидирането? Първо, проверка дали пазарът реално иска този продукт и е готов да плати за него. Събиране на конкретни думи и фрази от клиенти за бъдещия ви маркетинг. Избягване на загуба на ресурси в неподходяща идея. Създаване на първо доверие и интерес също. А сега практическата задача за тази седмица. Изберете един от трите метода и създайте кратък план. Какво ще споделите? Към кого ще се обърнете? Какво искате да научите? Как да направите тази задача по-лесно? Не се страхувайте от откази. Те са най-ценната валидираща обратна връзка. Записвайте думите на клиента буквално. Те ще ви трябват за маркетинговото ви послание в последствие. Тествайте малко, но конкретно. По-добре 15-20 качествени разговори, отколкото 100 случайни мнения. Фокусирайте се върху проблема, не върху продукта. Клиентът може да предложи по-добро решение. Движете се бързо. Идеята трябва да се валидира за дни или седмици, а не за месеци или година. Накрая можем да обобщим, че валидирането е професионален подход. Той е мостът между мечтата и пазара. Истинският предприемач не гадае, а проверява, не влага на сляпо, а тества и подобрява, инвестира умно. Очаквам вашите коментари и въпроси. До скоро! Are you waiting to go for a walk? Are you waiting to go for a walk? Hey, are you waiting to go for a walk?